Дивана, аз да почна също. И здравейте на всички, това е Minecraft Survival епизод 2. С мен е Християна, тя сега ни зарежда Майнкрафта. Ето, хайде Християна, че да играеш. Тя тук е с мен. Ето да даже сега бия. Ей! Ау! Отвори това, Християна отвори това. Вземи си една меч. Бадя. Дойдем. Взел съм един дой. Тук си наводих, бе. И аз съм навод. Не можем през вечерта, да. Това ми надуга. Как се качат горе? Не се накайти. Не. Как се качат горе? Вовче. Аз предпочитам да се качат на чест. Ау! Ау! Вау, бе! Колко е хубаво! Вайво, ви спядаш до... Не знам. Ивайло, айде да чупим дайва. Аз че си има дърво? Около 32. Закупа на това. И аз не знам. Аз щях да се отдявя. Да се отдавя. Абе. Аз ще чупя дайва. О, тук има куче. Не. Тук съм бе при дайвата. Ивайло, при теб съм. Чакай да се моя приятелите. Аз съм невидима. Тя да ти съм казва си. Тя това роди при мен. А това вече си се наби. Казвих дърва, ма. Но 32 не направи дърва. На 322 се ги направя само. Аз съм гладен малко. И аз. Но не във истински. Аз съм много съгласна. В Майнкрафт, ли? Не, в истинския живот.
Имаш много гадни майки. Знаеш какво ми се яде? Имам 2 стака и 17 дърва. Лата. Аз сега идвам при тебе. Аз Аз събях, пък сега щупих едно. аз голям събях дърво. 100 стака. Ти нямаш толкова много да не. Не 100 стака. Добре, бе. мокни. Ела тук, ма в мината. Стака или не ми Аз ще- такова. Аз ще взема камък от мината. Това не виждаш ли някакво прасе нещо? Нито пасе. Сам куче можем да бахнем. Може ли така нещо? Аз ще умра от глад. Сега отивам на там, ти не ме следва. Добре. Аз просто ще се върна. Абе, куче ще бахте. Абе, Ивайло, куче щеше да ти. Гъбички. Куче ма бахте. Не мога. Бягай тогава в къщата. Аз отепах. И сърцата на момента ми се пълнят. Лошо куче такова. Мъсно куче. Това знаеш какво куче бе? Моето беше по-лошо. Бързо да скапва супичка. Yes. Няма наяде. Ядем сам малко. Знам, че съм направо пълен. Не съм пълен. Къде си в мината ли си? Да. Купая си. Чакай малко, стой така. Имам едно кола. Ай, тебе. Латко малко надолу да пробвам. Опа, сори. Направи малко торчове. Да попна. Добре, къде? Вкъщи. Да, накратко ми хубаво. Да, знам как ми трябва. Така път ще ми трябва ли за някъде? Ако искаш, аз ги колко кола събях. Направи малко торчове. Не дей всичките, само малко. Не само веднъж, натисни 3 пъти. Чудо. Да, аз нямам пътица. Направи се с дърво. Точно. Да имам. Направи си дъски. И тогава с дъските си направи пръчки. Айде, че тук става тъмно. Ивайло, къде са пътските? Вътре в къщата направихме хлеба. Направи си пръчки. Взех пътка. О, ма не една пръчка, направи си няколко пръчки. Не ми се показала пътка. Дай. Ето, правите дъски. Направихте дъски. Видя ли?
пръчки тогава. Виж сега пък правя малко точно. Готово. Хайде. Това е при мен. Не. Къмо, хайде. Не, той не влезе за 100. Ето те. Ей, какво пречиш, ма? Слава, що? Да. Това е много малко. Това ще може да замън нещата да изкопая отгоре камък. Защото не мога. Не знам. Аз съм още на ниво 1. Колко баба говори? Сложи ми тук един. Точно. Иду. Тук на стената. Ма не на това детко. Сетих се. Ето тук. Аз сложих вече, мани се. Айран. За мен. Аз имам само кол. Това тук да вземеш това е. Вземи двечки. Добре? Да ги спека. Другото ми го оставя. Хайде скачи от тук. Имам 4. Ела в къща. Ивайло. Аз имам кол. Ти. Ивайло, ти. Чакай, ще направя Има една си печка. Ще направя 2 печки. Добре. 3. Виж твоето игло, виж моето. Ела, че му остават още 2 минути. Добре. Ганното е. Че. Избирай си някаква печка. Ей тая. О, чакай, трябва да сложа по 2. Защото е на име 2. Аз правя железен меч.